Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите маникюр с печат. Аз имам два комплекта. Единият е от Jumbo, този, който виждате в момента. А другият си го купих преди няколко години от магазин Всичко по 1 лев и все още се продават такъв тип. Това са изтривалките, с които се изчиства излишното количество лак, като лявата е по-хубава, тази с пластмасовия накрайник. А това е самият печат, има две страни, по-голяма и по-малка. На тази плочка се поставя кръгчето с формичките. Избрах да направя простичка декорация, вдъхновена от морето. Двата броката ще използвам, за да наподобя пясък. Лакирам по този начин ногтите, след което първо по-светлия брокат и по-отгоре по-тъмния. За самата декорация избирате си картинката, която искате и слагате щедро количество лак отгоре, след което с изтривалката много старателно натискате и изтривате и гледате дали е размазано. Ако е много размазано, изтриете по-добре и направете отново, защото иначе ще се отличи размазаното и на самият ви нокът. Сега ви показвам просто набързо как трябва да изтриете веднага след като сте използвали лак, за да не засъхва. Когато харесате какво се е получило на самия печат, вече пристъпвате към отбелязването върху ногтите. Натискате хубаво, като долният ви лак трябва да е изсъхнал добре, за да не го развалите. И двата цвята трябва да са контрастни, за да се отличи печата. Ако някъде не се е отличил хубаво, може да използвате просто тънка четка с същия цвят и да допълните където липсва някаква част. И общо взето това е. Не всички печати се получават добре, всичко зависи от самия печат, който трябва да е по-мекичък според мен, но все пак може да пробвате няколко пъти и да се получи. Надявам се видеото да е било полезно за вас и да сте научили нещо ново. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео. До скоро!